Намирам се на ферибота, който свързва Румъния с Украина. Сега акостираме на украинския бряг. Тук на борда има и българи, които са живеят в Одеса. Те споделят, че се прибират при семействата си, не пускат съпрузите им да пътуват никъде с тях и затова предпочитат всички да са заедно. Времето е много студено, разбира се, защото се намираме и по средата на Дунава. Температурата е около 2 градуса, а по моя информация колоната от автомобили, които трябва и чака да премине през границата от Украина към Румъния, е повече от 40 км.